Имаше един монстър вънка гората и... И страх ти от монстър. И това не беше монстър. Спи ми се. Хайде да учваме. Добре, айде. О, Боже! Какво става с нея на по-гореща? Какво се свети? Чакай малко. Мърдай се, бе. Има телевизор, този много скъп телевизор. Не уча по него. Зад кога можеш ти ми да качвам? Не знаем хич. Чак къде учва са, бабко, къде учваш? Не на стълбите! Баса! Не! Ти тази бабка ме изнерва. Къде учва вънка? Следим, къде ще ме води тази снапа? Трябва да следим да не отидем някъде. Не знам кога ще стане тази бабка. Или май няма нищо. Баба, не на колата. Тази бабушка Бързи си, ставай да, за да мога да се лежа. Чуй, там, айде, веднага. Добре. Бабко, изчезай. Не. Ти бе. Мендил, излизай от дупката. Да, добре, айде. Добре. Бабката направо не изнерва. Не, идвай тук. Направихме фю. Фанихме бабката. Сега ще стои на другата къща. Ква? Зад кога?